Здравейте, аз съм Алексей 1914 и днес ще играем Skyblocks 2.1 Hardcore. Да, доста хора го играят и реших и аз да поиграя, да видим за какво става въпрос. Така нататък. Окей. Първо, да вземем тия. Само първия остров обзет съм гледал как го играят. Но общо взето, знам какво трябва да справи. От остров на остров, с повече и повече ресурси. Така. Първо, какво съм запланувал да направя? Да взема най-горния... Да взема най-горните два слоеве на първия остров. За да оградя дървото после, за да мога, за ми е по-лесно да събера всички саплинги. Да видим сега. Вземай честа. Окей. Сега. Да оправим някакво работи първо. Скача надгоре на дървото. И ще му събера всички листа отгоре. Дока поне докато не стигна до последния слой, де. Поне успя да взема един саплинг, това е добре. Сега. Сега ще видиш какво ще направим тук. Първо да направим един крафтинг тейбъл. Малко пръчки. Не, че ми трябва за сега, да, ама да има. Окей, okay, един е добре. Сега, да съберем остатъка от дървото. Та... В тези серии си мисля да си говорим, или поне аз да говоря, за различни работи, свързани с канала ми.
Сигурно повечето от вас са ми гледали кариер мода на FIFA 13. Обаче, както знаете също, излезе и FIFA 14. Заради което мисля... Поне още не е излязло, да има след... Може би седмица, максимум, ще излезе. Всъщност не, на 27 излеза. И затова си мисля да прекратя тези серии. Както и да е, аз вече ги прекратих изтръхвени 3 часа геймплей. Така или иначе. И така. Ако искате, може да напишете в коментарите, ако искате някой друго видео на FIFA 14, някои други отбори. Разбира се, може и ви да играете на FIFA 14 от Origin, да се изтеглите, да я пробвате и вие. Сега тук какво правя? Правя Cobblestone генератор. Чакайте обаче. Малко да се подсигурим тук. И сега събираме малко камъни за сина до втория остров. Да. Много влизат в лавата. Ма няма как. Така реших да направя една каменна кирка. О, шит! Не! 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 Бързо, вода! Вода, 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 вода! О! О! Водата замръзна! Не! Мама мия! Каква простотия ще я стане? Е, пак замръзна! Да не, защото се стъмнява. Ден първи на моето приключение завърши. Очаквайте следващият епизод.